Казвам се Пламен Желязков, съученик съм на Ивайло. Приятели сме от училище, от средните класове. Най-дълъг като приятелство. 이바일로 씨는 굉장히 잘생겨졌네요, 또. 네, 감사합니다. 감사합니다. 점점 잘생겨졌어요. Занимавам се с следпродажбената дейност на една компания и отговарям за България и още 2-3 държави. България, Гърция, Кипър и Румъния. 저 회사에 애프터 서비스를 총괄하시는 건가요? А българите, дали сред българите корейските домакински уреди и техники са известни? Популярна марка, утвърдена марка, най-вече Samsung, LG, Lucky Gold Star. Говорим за при 20-30 години, така че са утвърдени и двете. Сред първите в света, като стандарт и като развитие, най-общо казано, едно място, една държава представлява. История, но и настояще. Технологичен музей на, примерно, някои от големите компании като Hyundai по отношение на автомобилизма. 사실 전자제품 회사에서 일하려면 한국에 대한 관심이 있을 수밖에 없어요. 그러니까요, 맞아요. Ако може с една дума да определим Пламен. Дуне. Мозък, тъй като е завършил икономика, супер интелигентен. Вие също ли мислите, че вие сте умен? Принципно да, без да се абсолютизирам, може би защото и разчитат на мен. 아이고, 정말 깜빡네. Чрез... Ние просто буквално трябва да слезем долу. Аз къде си оставих телефона? 빈틈이 상당히 많은데요. 그러니까. 근데 약간 완벽하진 않지만이 맞는 얘기는 해요. 완벽한 것 같진 않고. Които съм поканил е Тихомир. С Пламен и с Тихомир сме заедно от гимназията. Тихомир Шимчан Пейсееро. Да, казвам се Тихомир Сотиров, лекар съм по професия. 15 години съм работил в клиника, в болница и следим през цялото време за сигурността на пациентите. Всъщност тя е най-важното нещо. Без сигурността на пациенти нищо останало няма значение. Тихомир с една дума, ако може да го опишем, как бихме го описали? Шимджан. Той е с най-добро сърце и може би най-големият ми приятел. 3 години баща ми почина точно в началото на пандемията. 아이고. 코로나 때문에 못 가셨어, 어머 세상에. От момента, в който баща ми влезна в болница, до момента, когато почина и след, той беше винаги до майка ми и помагаше с организацията на погребението и така нататък. Това аз, тъй като, как да кажа, съм израсъл покрай и майка му и баща му, ги знам откакто познавам него и моите родители и на другите ми приятели, така че това би го направил, както би го направил за насреща и в хубави моменти, когато съм имал трудност, съм знал, че мога да разчитам на него. Ме питат ви, вие го определяте като много топлосърдечен, те ви питат, има ли обратна страна на него? Параглайдинг 너무 좋아해요. 이 액티비티 이런 걸 좋아하시네. Иначе, ако има някакви екстремни там, примерно бънджи и такива неща, аз съм абсолютно за. Даже може без въжи.
Ябада! 와, 이거 하신 거예요? 으이하하! 이제 꼼짝해! 야, 익스트림을 즐기시네. Не гледам обаче. Добре. Сега ще пусна. The food of the land. Чонтон гъмшигия. Помните ли какви храна корейска? Запомня кимчи, всеки го знае кимчи. Беше това ястие бимбибап или нещо такова. Това е език, олеле. Има много език, много буски. Изпълнявам така, черен. 와, 잘 드신다. Аста. 미간, 진실의 미간. Това е пълния сквид. Златко е втория приятел, който поканих, а малко след това се запознах и за мой вкус той изглежда най-добре от всички ни. Ами, той е красив. Него са го сравнявали че прилича на един известен актьор Жан-Клод Ван Дам. 있네. 맞네. 아, 그게 되게 장클로드 반담이네. 타투가. 수영 봐. Златко Русев, на 49 години. Работя като лекар в болница, специализирана за онкология. 의사 선생님 비주얼이라고? Води названието е комплексен онкологичен център. Части от човешкото тяло, които биха могли да бъдат засегнати евентуално от дадено онкологично заболяване, са представени в нашата болница. Лекар трябва да бъде задължително първо човек и тогава лекар. Много ме търсят, изключително много, именно заради емпатията, която имам, съчувствеността и с думите, които успявам да намеря за всеки. Едно особено отношение към професията си. Аз съм горд, че съм лекар. Вие като лекар... 저런 의사 선생님이 술, 담배 하지 마세요. 그럼 절대 안 하겠습니다. По-различен. Лекарите са грозни. Татуировката, което сте направили, има различни фигури. Някои от тях просто много ми харесват. Аз много харесвам котки. Има много татуировки на котки. 그러고 보니까 타투가 되게 귀여운 게 몇 개 눈에 띄네요. Считам, че това е едно разкошно животно, притежаващо интелект и завидна доза цинизъм. Има крава, каза, че. Кравичка, малка и много сладка. 이게 멀리서 보면 형님인데 가까이서 보니까 귀염귀염이네. Ей! Здравей, коте! Как си ти? Как си, коте? Взе да мачка. Бисквитки ли ще направиш? Ще направиш ли бисквитки на всички? Ей! Те са... 아, 비주얼은 완전 마초맨인데. 꽃을 찍으세요? 아, 소녀 감성이 있으시네. 그렇죠. 어머머. 꽃사진. 너무 잘 찍으세요, 근데. 어머머. 와. Другите са обикновено около 2 метра хора. Ще ми кажат, като се видим, о, пинчер, как си?
아, 친구들한테 귀여움 받으시네. Да не е обув, който стяга. Добре, бе. 여기 어딘데? Правилно за нормални хора, не за луди. Добре, що гледай ги тримата, ма. За нашото егене, дето скролваш цялото. Аз не да огладнявам. 많이 드실 것 같아요. 그러게. 키 큰 사람들이 많이 먹어요, 또. 야, 이게 또 엄청난 먹방이 또 예상이 되고요. 네. 저 동작은 뭐죠? 이야, 우리 마초들의 여행이 시작됩니다. Какво беше гледал? Знаете, ако аз ви предлагам... Какво предложи? Какво 저 беше? 소가 너무 눈에 띄어. 너무 귀여워. Не за път, нали? Това трябва да се... Тук го дава това, но явно. Спечелим вечерята. Добре. Значи е лесно. Добре. Сурова риба е окей, ама значи суров октопод и жив октопод са различни неща. Смисъл, жив. Жив. Сами трябва да се гмурнем, да го хванем, да го, нали, голяма битка с него, за да спечелим вечерята. Добре. Значи е лесно. 약간의 허세도 좀 느껴지고요. 줄없이 뛰는 것부터 잡아먹겠다. Ние пристигаме в село, тръгваме от село. Пристигаме и тръгваме от село. Тоест, първи и последния ден задължително трябва да са там. Село. Освен, значи това е в сами... Ама дай да го видим на карта къде, защото ако деца вика в... 전국지도 보면 좀 불안해지는데, 그죠? 그러니까. Да. Не, гледам да потърся. Това е за един ден. Това се струва определено. Това се струва, това е един. 3. Тогава до крайбрежието този Ганг Нонг за кафето. 싫어 안 된다고? Пим на следващия ден кафе на това плаш Алабала и след обяд Ганг Нонг. 너무 사람들은 진짜 감이 없으세요. 감이 없으니까. Каньон. Гледахме. Въпросът Добре, е значи да... нами евентуално го оставя под внимание. Ден 2. Ден 2 на изток. Това е интересно. Грилован мариновано пиле. Това е малко с зеленчуци. Така че ще е по-лека храна. Това е чон. Да, това е другото нещо, за което... Остров Нами, който е речен остров. Нами. Това е Нами, който е сравнително близо. Rib, technically come pork, even chicken, but then say carrying sense. Тук... Солон, върни. Ето. Още едно. Солон. Това е фортрес. Ето бе, да. Сосич. Съндей. Сокчо. Сокчо. 저 강남에 다 있거든요. 서울에 다 있는데. 다 있어요. Целофана, нудели, vegetables, meat. Звучи добре. Ден 2. Ден 2 на изток. Сокчо. Да. 아니 음식으로 검색하는 사람들이 처음이에요. 그러니까 속초에 뭐가 있지 하고 보는 것도 아니야. 그냥 그렇지. 음식만. Не, това е по-друг нещо. Да. Може. Кога ще се видите с Ивайло? Кой е Ивайло? Ние ще го... Ако дойде в Гангньонг, защото е на източното крайбрежие, да дойде там и после заедно да пътуваме. Да, той е над Босан. Далече, ама е на изток. Той е добър пловец. Той ние сме над Варна тук малко. Тоест можем да го видим. От върха на планината. 그러네. 이발로를 만나러 부산으로 가겠다는 생각을 전혀 안 하네요. 전혀. Той е тук. 이야, 이 멋쟁이 형님들 오십니다.
parked outside. Heels up, my chuck so tight. And you got a place in mind, but I say let's improvise. Oh, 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 let's go. 웰컴. Аре, гайс, това ще го направим в таксито. 14 търсим, нали? 14, натам нарастват. Нататък нарастват. Надясно. Надясно, да. Да излезем на въздух. Поне не е горещо. А може би трябва да минем под тунела? Така беше на... Нали? Не да е на пешехон. Ние кое търсехме? 14C. Екари 14C е тука. How many decks do you have? That's all. 잘했다, 이가. 아니 택시 이렇게 예약해서 온 친구들 처음 아니에요? 처음이에요. Ето го този център, извинявай, че да прекъсвам. DDP. 어떻게 알아요? 미리 다 공부하고 오셨나 봐요. 하도 유명하니까 또 세계적으로. DDP도 유명하죠. Една известна архитектка Хадид. Заха Хадид. Те като видиш такива биологични форми, такива са нейни. Тя е в арабските... Тя почина преди 3 години от инфаркт. Ама бюрото й продължава да работи. Със сигурност. 모르는 게 없어, 진짜. В този дух, като ви... Виж за какъв автобус става просто такива. Видях от летището някакъв... И даже беше май друг модел, защото отзад имаше един голям надпис. Аз много харесвам новото лого на Kia, много ми харесва. Изключително много ме. 아니, 새 로고까지 안단 말이에요? 이러면서 또 많이 빨리니까. Хората търсят KN. Подлъгващо е. Аз пък никога не съм го разчитал през има критики, че е подвеждащо логото и хората го свързват с KN, не с Kia. Нищо не е. Той си е 기사까지 날 정도라고요? Знам, че твърде е слято, 한국 사람들 또 해외차 좋아하잖아요. 우리도 해외차 좋아해요. 그러네. 외제차. 유럽에서는 우리나라 차가 외제차니까. 좋아해. че е подвеждащо логото и хората го свързват с KN, не с Kia. Нищо не е. Той си е Kia. Сам, че твърде слято и... Не, тихомирки го свързваш с Kia, някои други малограмотници. Аз и Пламен сме четах, че не го свързвам. И Google вече е нагласил, като търсиш Kia, ти дава Kia. Това е конспирация, като тия с поговорката не слагай всички яйца в 찐친 맞네요. Знаеш, това е на бит кошница бизнес поговорка, за да мога купуваш повече кошници. 의사 두 분이 지금 싸우시는 거죠? Окей. Сега по картата трябва да го намерим вътре, общо взето, според мен. Ще влезем там, ще го намерим. Това е входа към лифта. Ние няма да ходим лифта, трябва да ходим пешна там, според мен някъде. И аз така мисля, защото е вътре, не е... И ресторанта е някъде тук ми за мен. Къде? Некъде е кулата, че ресторанта е някъде тук. А толкова е тук и ние само трябва буквално да слезем долу. Да, ама така не. Дет правиха забележки. Чакай сега, ще да питам и ще дойде. Той как се казваше ресторанта? А не ли знак за храна? Чеше. Ние просто буквално трябва да слезем долу. Аз къде си оставих телефона,
와 여행 출발하자마자 핸드폰 잃어버리면. 그러니까 지금 첫날인데. Сера. Нямате телефона, верно? Да ти звъна ли? Кой телефон? Пламен? Да, ама... Пламене, това е там. Аз не мога да следите къде си оставих телефона. Звънете в момента. Галимация. Звънете в момента. Дали не остана в... То няма да разберем дали е стаята. Освен като се върнем. Или да се обадим до хотела да проверят. Къде може, освен в това? Толкова в таксито е най-лес, защото звънях му, че какъв сигнал ми даде. Телефона му на Пламен. Ето го, чакай да го проверя това, че ще се... Трябва да е в... стаята, да не си го взел просто. Стаята, защото нямам спомен да се го май да съм го... 다행이다. 호텔이겠죠. Трябва да е в... стаята, да не си го взел просто. Стаята, защото нямам спомен да се го май да съм го взимал. 어떻게 저러면 진짜 멘붕 어떡해. 진짜 큰일이에요. 집으로 또 전화해야 되고 뭐. 그러게. Какво сега? Няма го. Чай се звънна. Аз мисля, че беше някъде по маса. Виждане в банята, да не си влезнал в банята с него. Реално... Нямам опция. След малко съм. Ева си майка. Хората са такива подлъгващо е. Има критики, че е подвеждащо логото и... 있었네. 있었어. 아, 있었어. Други малограмотници. Аз и Пламен са четели. Where is the restaurant? 손에 계속 들고 있어. 어디 갔어? Окей. Значи аз си забравих телефона, най-вероятно в стаята. Надявам се да е там. Голям заплес. Днеска много неща. Няма къде да е другаде. Тялото... А да не са някои от тия... Не. Ресторант? 뭐? Окей. 택시에 두고 내렸어. Дали не остана в... стаята и ако не ще го търсим. Добре, дай да отидем към... Нататък ли сме? Натам. 이 식은땀 싹 나는데 이게. 그러니까. 네, 아무리 처제도 없으면. 당연히 없죠. 택시 줬잖아요. моят телефон тогава къде е? ядеш по тия... 분명히 호텔에 있을 거라고 생각했는데 아니니까 이제. 철석같이 믿고 있었는데. 그러게.